Gmail Manager ви дава възможност да управлявате всички зони от вашия график. За целта трябва да отворим модул График и да изберем менажиране на зони. В лявата част на екрана виждаме всички вече създадени зони. Отдясно възможните настройки. Бутонът Добави създава нова зона, като трябва да зададем име на зоната и като опция може да определим услуга, която винаги ще бъде маркирана по подразбиране при запазване на посещения в графиката на тази зона. След това определяме работното време на зоната за всеки един ден от седмицата. Системата не позволява запазването на посещение извън определените часове и дни. За запис натискаме бутона Запази. Ако искаме да редактираме дадена зона, просто трябва да изберем от списъка. Да нанесем необходимите корекции. И отново да натиснем бутона Запази. Всяка зона може да бъде изтрита чрез натискането на бутона Изтрий.